Кой е най-големият ти страх? Змия. Може би. А, буквално. Буквално, да. Може и рационално, както кажеш. Да. Мен ме е страх от птици. Аз, например, изпитвам страшен ужас от птици. Така, важно ли е за теб първото впечатление? Да, да. Да. Бъркаш ли някога? Смисъл, лъгало ли те някога първото впечатление? Не. Не. Аз съм интуитивен рак и при мен антените са включени. Да. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Не вярвам в конспиративни теории, но вярвам, че има нещо, да, там някъде. Какво е луксът според теб? Или луксът за теб? Е свободното време. Това е най-големия лукс. Да имаш време за тебе и за любовта ти около хората около теб. Кога плака за последно и спомниш ли си за какво? Аз рева нон-стоп. В смисъл, мене музиката ме разплаква много между другото. Че рева по всяки обстоятелства и поводи, но всичко, което ми погали сърцето, е способно да ме разреве сладко или горчиво, нали, там според зависи. Така, коя е последната книга, която прочете? А всички са научни. Четива, последната, която прочетох, е документалистика по-скоро. Една биография за Линкин Парк, за началото на бандата, от музикалния продуцент Джеф Блу, с нощи я завърших между другото, който е открил тази група, която повлия последните 20 години много сериозно. Тук ще вмъкна само в скоби един въпрос, защото спора с разни мои приятели. Четеш ли, дори да не ти е интересна една книга, оставиш ли я или я прочиташ, въпреки че не ти е интересна? Ако е художествена литература и превода е кофти, я хвърлям директно, защото ме е изнервял превод до степен, до която може да намериш оригиналния автор. Ако е художествена литература, която ме мъчи и ме огнетява, я хвърлям. Ако трябва да чета научна литература, съм супер посветена и дисциплинирана и не ставам от задника си, докато не свършва това, което трябва. Ох, аз не мога дори и на интересните книги. Смятам, че дори в най-тъпата книга може да научиш нещо. Да, на последната страница може да яма да го научиш и седа и чета стига и се мъча. Стига превода да е добре, ако е. Понякога е и така, чета, мъча се. Така, и последния ми въпрос е, имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Не, не. Следвам си сърцето, това е най-силния, да, така, ветропоказател или какво, компас. Сърцето, да, компас е много добре. Да. Ами, аз мисля, че това е чудесен финал на нашия разговор.